말씀은 능력이고 생명입니다. Словото е сила и живот. 네. 오늘도 말씀을 통해서 하나님 우리를 만나주시고 И днес Бог се среща с нас чрез Словото си. Амин. 또 말씀을 통해서 응답하시고 Той отговаря чрез Словото си. 또 말씀을 통해서 해방을 허락해 주십니다. И ни дава освобождение чрез Словото си. Амин. 말씀은 잘 들을 때 말씀을 통해서 하늘문이 열리는 것을 경험하게 됩니다. Преживяваме как се отварят небесните врати. Амин. Амин. 할렐루야. 할렐루야. 말씀을 통해서 하나님의 음성 듣기를 축복합니다. Благославям ви днес чрез Словото да чуете Божиите думи. Амин. 그래서 설라부터 삶의 재미나시네 클라바 뽀르보도 세스터 삶의 재미나시네 클라바 뽀르보도 세스터 Да прочетем заедно. четири. Небесата разказват славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Ден на ден казва слово и нощ на нощ изявява знание. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Тяхната вест е излязла по цялата земя и думите им до краищата на вселената. Което излизащо като младоженец в стаята си, се радва като юнак да тича в пътя. Той излиза от единия край на небето и обикаля до другия му край. От топлината му нищо не се укрива. 신앙의 Амин. 내비게이션이란 테마로 같이 은혜 받겠습니다. Ще имаме благодатно време, ще говори по темата навигация за вярата. Навигация за 엎드릴 вяра. 때 Навигация за вярата. 현대인들은 새로운 길을 갈 때 불안해하지 않고 그 길을 가게 됩니다. Хората в наши дни изобщо не се страхуват, когато поемат по непознати пътища. 그것은 이제 내비게이션이 있기 때문에 Защото имат навигация в колата. 내비게이션을 믿고 안내를 따라 가보지 않는 새로운 길을 갈 수 있습니다. Доверявате на навигацията, следвате и ходят и по непознати пътища. 가끔 우리가 운전을 잘못하여 또 다른 길로 갈 때가 있어요. Понякога обаче ние сбъркваме посоката, тръгваме 그러면 по погрешна 내비가 следа. 알아서 스스로 목적지를 향해서 다시 재설정해서 다시 길을 안내해 줍니다. Обаче тогава навигацията се пренастройва и отново ни показва пътя. 이렇게 내비게이션이 편리하지만 그렇다고 해서 너무 믿으면 또 안 돼요. Навигацията е едно удобство, обаче не трябва да й се доверяваме прекалено. 저는 한 번은 지방에 갈 일이 있어서 새로운 길로 가게 되었습니다. На мен ми се е случвало, следвайки навигацията, да ходя в провинцията по непознат за мен път. 내비게이션 하나 믿고 내비게이션이 인도하는 대로 따라갔어요. Следвах каквото ми казва навигацията. 그런데 이 내비가 가다 보니까 산으로 산길로 인도를 И тя 내줬어요. взе, че ме заведе в планината. 그래서 산에서 오랫동안 헤매다가 참 고생을 했던 적이 있습니다. И си спомням, че много се измъчих тогава, много се лутах. 이처럼 인간이 만든 기계, 내비게이션은 안전하지 못해요. Не са съвършени уреди, които са създадени от човек. 신앙생활에도 내비게이션이 있습니다. В живота на вяра също има навигация. 이것은 사람이 만든 것이 아니라 하나님께서 만드신 거예요. И тази навигация не е създадена от човек, а от Господ. 하나님 만드신 내비게이션은 두 가지가 있는데 Има два вида насоки, които Бог ни е дал. 일반 계시와 특별 계시가 있어요. Това са обикновено откровение и специално откровение. 일반 계시는 자연계를 통해서 말씀하시고 Естественото откровение е чрез природата, 또 특별 계시는 성경을 통해서 말씀하신다는 거예요. а специалното откровение, когато Бог ни говори чрез Библията. 하나님께서 만드신 이 우주와 모든 자연을 하나님께서 말씀으로 만드셨어요. Бог със Слово сътвори всичко около нас. 그래서 그것을 자연 계시라고 말하고 일반 계시라고 말하는 거예요. затова се казва естествено или обикновено откровение. 자연 계시를 통해서 우리는 하나님이 계심을 알게 되는 것이고 И чрез това откровение ние разбираме, че Бог съществува. 또 성경 계시를 통해서 하나님 나라 가는 구원의 길을 알게 되는 것입니다. А чрез библейското откровение ние разбираме къде е пътя за живота, за спасението. 이 신앙 내비게이션은 결코 사람을
잘못된 길로 인도하지 않는다는 것이에요. И това са пътища, които не ни водят в погрешна посока. 인생을 가장 확실하고 안전한 길로 안내해주는 내비게이션입니다. Това е навигация, която ни води в най-безопасния сигурен път. 오늘 말씀을 통해서 먼저 살펴볼 것은 Нека какво да видим първо в Словото днес. 신앙의 내비게이션은 자연 계시입니다. Първата основна насока в нашата вяра е естественото или откровението на природата. 우리는 가끔 하나님께서 침묵하신다는 느낄 때가 있습니다. Понякога ние усещаме, че Бог мълчи. 기도해도 응답이 없는 것 같고 Молим се, обаче сякаш няма отговор. 말씀을 읽어도 마음에 움직이지 않을 때가 있지요. Четем Словото, обаче то не ни докосва. 그러나 오늘 말씀에서 시편에서 이렇게 우리에게 외치고 있어요. обаче в 19-ти псалом Словото крещи към нас следното. 1절에 하늘이 하나님의 영광을 선포하고 궁창이 그 손으로 하신 일을 나타내신다. Небесата разказват славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. 그리고 하나님은 침묵하지 않는다는 거예요. Какво означава това, че Бог не мълчи? 오히려 하늘과 땅과 또 성경을 통해서 우리에게 지금도 말씀하고 계시다는 Той 것입니다. продължава да ни говори чрез небето, чрез земята, чрез всичко около нас. 물론 하늘에 있는 수많은 별들에게는 언어도 없고 들리는 소리도 없지만 Звездите по небето, те нямат глас, няма някакъв шум, който да чуваме от тях. 그러나 우리 영혼 속에 울림을 주는 살아있는 말씀의 소리가 있다는 것이에요. обаче те отекват със слово в нашите сърца. 이 우주와 자연은 창조주 하나님의 영광과 그분의 사랑을 완벽하게 증언하고 있다는 것이에요. Защото природата от цялата Вселена, тя разказва, кънти за Божията любов. 문제는 우리가 그 하나님의 음성을 듣지 못하고 있다는 것입니다. Проблемът е, че ние не чуваме. 기가 막힌 것이 아니라 Не защото нямаме уши, 마음이 닫혀 있다는 거예요. защото сърцата са ни затворени. 그래서 마음을 열면 자연을 통해서 계시하시는 하나님의 음성을 들을 수 있다는 것입니다. Ако ние отворим сърцата си, дори чрез природата ние ще чуем Божия глас. 여러분 삶의 바쁜 일정들을 멈추고 때로는 하나님의 큰 그림들을 바라보십시오. Когато именно сте заети в живота си, спрете за малко и огледайте голямата Божия картина. 사실 우리는 눈앞에 있는 문제들에게 너무 집중하다 보니까 하나님의 작품이 전혀 안 보이는 Ние сме 것이죠. толкова фокусирани в проблемите, които са точно пред носа ни, че не виждаме голямото Божие творение. 우리는 하나님의 그 위대한 창조물들을 전혀 보지 못하고 또 하나님의 잊고 살아간다는 거예요. Не виждаме голямото Божие творение, Неговото произведение и забравяме, че Той е там. 오늘 시편 19편은 우리에게 다시 한번 고개를 들어서 하늘에 바라보면서 하나님을 바라보라고 요청하고 있는 Но 것입니다. Псалом 19 какво ни казва? Огледай се, отново повдигни очи нагоре и виж Божието дело. 그러면 자연 속에서 하나님의 계심을 알게 되고 그의 음성을 듣게 되는 것입니다. В природата ти ще видиш, че Бог присъства, ще чуеш гласа му. 사도 바울도 하나님을 바라보고 다윗과 같은 큰 감동을 받고 이렇게 고백합니다. И апостол Павел също имаше следната изповед, която каза. 이르미야 1장 12절에 창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그를 만드신 만물에 분명히 보여 알려졌다니 그러므로 그들이 핑계하지 못할 것이다. В Римляни виждаме от сътворението на света невидимата вечна сила и божественост на Бога ясно могат да бъдат разбрани, защото се проличават от Божиите дела. Ето защо хората нямат оправдание. 자연은 하나님의 능력을 보여준다는 거예요. Природата ни показва Божията сила. 자연은 하나님의 오묘한 솜씨가 담겨져 있습니다. В природата виждаме Божието умело дело на ръцете му. 그래서 사람은 자연을 보면서
하나님을 알고 하나님을 믿을 수 있다는 거예요. Бог е направил така, че ние, гледайки към природата, можем да усетим Бог и да повярваме в Него. 그리고 자연 계시, 자연을 통해서 충분히 하나님을 알고 하나님을 믿도록 그렇게 만들어 놓았다는 거예요. Бог нарочно ни е оставил едно такова естествено откровение, за да можем ние да го видим и да повярваме. 그래서 어느 시대에 누구든지 하나님을 모른다고 핑계할 수 없다는 것입니다. За да не може нито един в нито едно поколение да се оправдае. 세계 3대 오라토리오가 있습니다. Има три световно известни оратории. 핸델의 메시아, 멘델스턴의 엘리야, 하이든의 천지 창조가 있어요. На Хендел Месия, на Менделсон Елия и сътворението на Хайден. 하이든은 3년 동안 심혈을 기울여서 천지 창조라는 곡을 지었어요. Хайден, когато сътворява своята оратория, той я пише в продължение на 3 години с много молитва. 천지 만물을 창조하신 하나님을 찬양하는데 3부로 나누어서 32곡을 작곡을 했어요. Той прославя Бог Твореца в творба, която разделя на 3 части и включва 32 песни. 일부에서는 창조 이전의 혼돈 상태와 창조의 과정을 노래하고 В първата част той описва как няма нищо, има пустота и след това започва да се сътворява света. 또 2부에서는 각종 동물의 창조와 인간을 하나님의 행상으로 창조한 것을 또 노래합니다. Във втората част чрез песен се описва сътворяването на животните и на човека. 3부에서는 아담과 하와, 천사 그리고 모든 만물의 창조에 대해서 이제 찬양을 하는 곡으로 마치게 됩니다. И третата част приключва с прослава за това, че Бог сътворява и ангелите, и Адам и Ева, и цялото творение. 이 곡을 처음에 수많은 그 청중들 앞에서 노래할 때 일입니다. Когато за първи път се изпълнява тази оратория пред публика. 빛이 생겨나라 말씀하시니 빛이 생겼더라 하고 노래가 나왔어요. Когато хорът започва да пее, да бъде светлина и стана светлина, 모든 성도들이 감동을 받고 자리에서 일어나서 하나님께 영광을 외쳤다고. всички хора тогава се изправят на крака, впечатлени, докоснати и започват да славят Бога. 이 곡은 하이든이 기도하면서 믿음으로 작곡을 했는데 Защото това е песен сътворена с много молитва и вяра. 특히 시편 119편의 자연 계시에서 감동을 받아서 천지 창조를 작곡했다는 거예요. И Хайден сътворява тази оратория въз основа на Псалом 19. 뭐 시간이 있으면 좀 곡을 좀 보여줬으면 좋는데 너무 길어요. 1시간. Много бих искала, ако имахме време, щях да ви го покажа клипа, обаче 1 час. 집에 가서 천지 창조 하이든의 노래를 틀어서 다 보시기 바랍니다. Но ви моля, когато се отидете вкъщи, всички си пуснете ораторията, сътворението на Хайден. 이처럼 하이든, 다윗 그리고 바울도 자연을 보면서 하나님을 알았고 Хайден, Давид, такива хора, те са осъзнали съществуването на Бог, гледайки към природата. 하나님의 위대하심을 보고 하나님을 찬양했다. Видели са колко е велик Господ и са го прославили. 2절, 3절 같이 한번 Нека да 보겠습니다. прочетем заедно 2 и 3 стих. 그래, 저들의 Ден на ден казва слово и нощ на нощ изявява знание, без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. Тяхната вест е излязла по цялата земя и думите им до краищата на вселената. 우리가 늘 눈에 보이는 것만 믿으려고 합니다. Ние се опитваме да вярваме само на неща, които виждаме с очите си. 그러나 밤하늘의 무수한 별들과 끊임없이 회전하는 은하계를 바라보십시오. Обаче погледнете на безбройните звезди, вижте Вселената. 그리고 태양이 한치의 오차도 없이 뜨고 지는 것을 바라보십시오. Вижте и жегата, която идва от Слънцето. 이 모든 것이 우연하게 생긴 일일까요? Дали всичко това е напълно случайно? 미국의 물리학자들은 우주의 완벽한 질서를 말하기를 미세 조정된 우주라고
말하고 있어요. Американските физици, когато наблюдават колко точно е настроена Вселената, наричат това финната настройка на Вселената. 만약에 중력과 전자 기력이 조금만 달라져도 이 지구에는 생명체가 살 수 없다고 말을 해요. И те казват, че дори да има само малко изменение в гравитацията или в електромагнитното поле на Земята, няма да има живот. 이것은 우주가 무작위적으로 막 생겨난 빅뱅의 결과물이 아니라 И казват, Земята не е възникнала случайно в резултат на големия взрив. 완벽한 설계자에 의해서 지적으로 만들어졌다고 과학자들은 말하고 있는 거예요. Самите учени казват, има интелигентен създател, който стои зад всичко това. 오전에 해는 그의 신방에서 나오는 신랑과 같고 그의 길을 달리기 기뻐하는 장사 같도다. Което излизащо като младоженец от стаята си, се радва като юнак да тича в пътя. 얼마나 역동적인 표현을 말하고 있습니까? Много така живописно описано. 태양은 매일 아침 새롭게 떠오르는 온 세상의 빛과 생명을 가져다 준다는 거예요. Слънцето излиза всяка сутрин и дава светлина и топлина на творението. 그러니까 이 태양이 하나님의 생명을 상징적으로 보여주는 Слънцето е символ на живота, който идва от Господа. 이처럼 자연은 침묵 속에서 하나님의 영광을 나타낸다는 것입니다. Дори да мислим, че Бог мълчи, Той чрез творението си говори за себе си. 우리가 해야 할 일은 이 소리 없는 애침에 귀를 기울여야 돼요. И какво ние трябва да направим? Да обърнем внимание на този безмълвен глас, който идва към нас. 아무리 바빠도 Колкото и да сме заети, 하늘을 쳐다보면서 нека да погледнем 하나님의 към 음성을 небето 들어야 되는 것입니다. и да чуем Божия глас. 아멘. 하늘을 바라보면 그 속에서 하나님의 놀라운 사랑을 발견하게 되는 것입니다. Когато погледнем към небето, ще открием невероятната Божия любов. 자연은 하나님께서 만드신 가장 아름다운 작품들입니다. Природата е най-прекрасното Божие творение, което е създадено от Него. 하늘과 땅과 또 Небето, земята, 산과 바다, 나무와 풀 дървета, 한 폭이 всяко 모든 едно 것이 цвете. 너무나 Те 아름답다는 са 거예요. толкова прекрасни. 혹시 자연을 보면서 이것이 우연이라고 생각하는 사람이 있다면 Ако някой мисли, че наблюдавайки природата, че всичко това е възникнало е така случайно. 그가 아무리 똑똑한 머리를 가졌다 할지라도 세상에서는 가장 어리석은 사람이라는 거예요. Колкото и интелигентен да е този човек, той всъщност е най-големия глупак на земята. 정상적인 사람이라면 자연을 보면서 천지를 창조하신 하나님을 보게 되는 것이고 Всеки нормален човек, поглеждайки природата, ще осъзнае, че има Бог Творец. 또 자연을 다스리고 계시는 하나님을 믿게 된다는 거예요. И ще повярва в този, който управлява света. 그리고 자연을 통해서 나의 자금을 깨닫게 되고 В природата ще осъзнае колко е нищожен той самия. 또 겸손하게 우리가 진리를 배우게 된다는 거예요. И скромно ще пристъпи към изучаване на истината. 그래서 자연을 통해서 인생의 안내를 받으면서 우리는 더욱더 하나님께 가까이 가게 되는 것이죠. Ние можем да бъдем водени чрез това природно откровение, да отиваме по-близо до Бог. 아멘. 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 두 번째, 신앙의 내비게이션은 성경 계시예요. Друга навигация в нашия живот на вяра е библейското откровение. 하나님은 자연을 통해서 계시하고 특별히 말씀을 통해서 계시한다는 거예요. Бог говори чрез природата, но и по-специално Той ни говори чрез Своето Слово. 그러니까 계시란 말이 뭐냐면 Какво е откровение? 말씀하신다 그 말이에요. Това е 말씀하신다. да говоря. 하나님이 말씀하셔요. Бог говори. 할렐루야. 아멘. 자연은 하나님의 존재를 보여주고 Природата тя ни показва Божието съществуване. 성경은 하나님을 만나는 길을 말합니다. А Библията ни описва как можем да се срещнем с този Господ. 자연 계시는 막연하게 신의 존재를 알게 되는 것이고 Естественото откровение то някак си ни показва неясно, че има Бог. 성경 계시는 Но Библията 그 신이 누구냐? 우리를 구원하신 예수 그리스도라는 것을 말하고 있다는 ни 거예요. казва, че този Господ, който
всичко е Исус Христос, който ни спасява. 아멘. 그래서 성경을 보면 정확하게 구원자가 누군가를 알게 되게 돼 있어요. Чрез Библията ние можем много конкретно да разберем кой е Спасителят. 7절 8절 같이 Да 읽겠어요. прочетем заедно 7 и 8 стих. 3, Законът Господен е съвършен, възвръща душата. Изявлението Господне е вярно, дава мъдрост на простия. Повеленията Господни са прави, веселят сърцето. Заповедта Господна е светла, просвещава очите. 지금 다윗은 하나님의 말씀의 이름을 말하고 있는데 Тук Давид дава определение на Божието Слово. 율법, 증거, 교훈 빨리빨리 말해요. Той е закон, 계명, изявление, 계획, мъдрост, 율례 повеления. 6가지로 하나님의 неща. 말씀의 이름을 말하고 있는데 Така той описва Божието Слово. 첫째로 율법은 완전하여 영혼을 소생시킨다. На първо място казва, законът Господен е съвършен, възвръща душата. 세상은 우리를 지치고 병들게 만듭니다. Този свят ни изтощава. 하루 종일 열심히 일해도 채워지지 않는 그런 공허함이 우리 안에 있어요. Колкото и да работим през деня, накрая имаме нещо, което ни остава като бездна в нас. 사람들과의 관계에서 오는 상처는 우리 영혼을 더 메마르게 만들어 버립니다. И всъщност нараняванията, които имаме с хората в този свят, те ни правят още по-жадни. 그런 말씀은 메마른 땅에 내리는 단비처럼 Но Божието Слово, точно като дъжд, който пада върху суха земя, 지친 우리의 영혼에 생명수를 공급해 준다는 거예요. освежава душата ни, която е жадна. 또 두 번째 여호와의 증거는 처음이야. 확실하여 의들한 자를 지혜롭게 한다는 거예요. Свидетелството на Господа е вярно, прави невежия мъдър. 우리는 수많은 정보의 홍수 속에서 살고 있습니다. Ние живеем в цяла река от информация, която стига до 무엇이 нас. 옳고 그른지를 잘 분별하기 어려운 그런 시대에 우리가 살고 있어요. Живеем във време, когато е много трудно да прецениш кое е вярно, кое е не. 그러나 하나님 말씀은 가장 단순한 어린아이일지라도 그 속에서 진리를 깨닫게 된 거, Но Божието 지혜를 Слово 깨닫는 거. е толкова истинно и толкова лесно за разбиране, че дори едно малко дете може да промени истината в 그 него. 지혜는 단순히 똑똑해지는 것이 아니라 И тази истина не прави просто човека по-умен, 인생이 옳고 그름을 분별할 수 있고 но му дава умението на човека да различава правилно от 또 грешно. 올바른 길을 선택할 수 있도록 도와준다는 И 거예요. помага човека да предприема правилни избори. 이것이 말씀의 능력이다. Това е силата на Божието Слово. 또한 교훈은 여호와의 교훈은 정직하여 마음을 기쁘게 합니다. Наредбите на Господа са прави, веселят сърцето. 세상의 즐거움은 잠시뿐이에요. Радостта в този свят е тя за кратко. 죄는 순간의 쾌락을 주지만 결국 공허함만 남습니다. Грехът ни дава за кратко някакво удовлетворение, обаче накрая остава само празнота. 그러나 하나님의 말씀은 너 정직하기 때문에 То е право. 우리 마음에 참 기쁨과 평안을 채워준다는 거예요. Затова дава истинска радост и спокойствие в сърцето. 그리고 여호와의 계명은 순결하여 눈을 밝게. Заповедта на Господа е светла, просветлява очите. 죄는 마치 눈에 낀 안개처럼 우리의 영적 시야를 흐리게 만들어요. Грехът той затъмнява погледа ни, като в мъгла виждаме пред себе си. 그러나 하나님의 말씀은 얼마나 순결한지 Но Божието Слово е толкова светло, 우리 영혼을 아주 밝게 만들어준다는 거예요. така че очите ни са просветлени. 그래서 우리가 하나님이 원하시는 삶의 그 방향으로 걸어갈 수 있도록 우리 영혼을 그렇게 밝게 만들어주는 거예요. Божието Слово така просветлява погледа ни, така че да можем да вървим в правия път. 그래서 하나님의 말씀을 따라 사는 삶은 실패가 없다는 거예요. Човек, който следва Божието Слово, няма да се провали. 믿습니까? Вярвате ли, че е така? 자, 9절 10절 같이 한번 Прочетем 읽겠어요. заедно 9 и 10 стих. 9절 10절 3, 4 Страхът от Господа е чист, пребъдва до века. Отсъжданията Господни са истини и без изключение справедливи. Желателни са повече от злато, повече от изобилие чисто злато и по-сладки от мед и от капките на медена пита. 아멘. 다윗의 놀라운 그
그 감격을 볼 수가 있는데 Виждаме Давид колко е докоснат дълбоко. 하나님의 말씀을 꿀과 꿀송이보다 더 달다고 찬양하고 있다는 И 거예요. той прославя Божието Слово и казва, той е по-сладко от мед и от капките на медена пита. Амин. Алелуя. 요즘 성도들에게 말씀은 꿀 같다고 말하면 Обаче в днешни дни, ако кажеш на един християнин, Божието Слово е по-сладко от мед, 목사님 저는 당뇨가 있어요. ще ти отговори, ама пасторе, аз имам диабет. 다윗은 분명히 말합니다. Давид го казва много ясно. 말씀이 꿀보다 더 달다. Божието Слово е по-сладко от мед. Амин. 우리가 이 아멘. 말씀의 맛을 경험해 봐야. Ние трябва да усетим вкуса на Божието Слово. 이 말씀을 우리가 묵상은 말씀이 마음을 밝아지도록 삶을 바르게 정리해 줍니다. Когато ние размишляваме върху Божието Слово, то става сладко за нас, то води живота ни. 말씀은 혼란한 마음을 정리해 주는 거울과 같아요. И той е като мерилото, което изправя живота ни. 그리고 말씀은 어두운 길을 밝게 해주는 등불과 같다는 거예요. Той е като светлина, която осветява пътеката ни. 또 말씀은 지친 영혼을 회복시켜주는 생수와 같다는 거예요. Той е като жива вода, която освежава душата ни. Амин. 이것을 경험해야 Когато го преживеем това нещо, 말씀이 꿀보다 더 달구나. тогава ще осъзнам, че Божието Слово е наистина по-сладко от мед. Амин. 미국의 척신돌 목사가 설교에서 했던 그런 이야기예요. Има една история, която разказва пастор Джак Суиндол от Америка. 한 성도가 고민을 말하기를 Един вярващ отишъл при него, за да разкаже нещо, което го притеснява. 목사님 저는 매일 성경 읽는데도 아무 감동이 없어요. Той му казал, пасторе, всеки ден чета Библията, обаче изобщо тя не ме докосва. 매일 성경을 읽는데 꿀맛은 그냥 아무 맛도 못 느껴요. Всеки ден я чета, обаче нито да опитвам някакъв вкус като мед, изобщо безвкусно ми е. 그래서 목사님이 묻기를 Пастор го попитал, 혹시 당신은 일주일에 한 번만 밥을 먹습니까? ти в седмицата веднъж ли се храниш? 당연히 뭐 아니라고 그렇게 대답을 했습니다. Вярващ ли казвам, разбира се, че не. 그래서 목사님이 다시 И 말하기를 пастора му отговорил, 우리가 몸을 위해 매일 밥을 먹듯이 영혼을 위해서도 매일 하나님 말씀을 먹어야 합니다. ние както се храним ежедневно за нашите тела, трябва и Божието Слово да го консумираме ежедневно за нашите души. 한 번에 많이 먹는 것보다 매일 조금씩 먹는 것이 중요합니다. И е важно не да погълнеш голямо количество наведнъж, а малко по малко през целия 말씀을 ден. 먹다 보면 И 어느 когато 순간 ти 그 말씀이 обмислиш Словото, 꿀송이보다 더 맛있다는 ще 것을 усетиш, 알게 될 것이다. че то е по-сладко от мед. 매일 먹어야 돼. Трябва ежедневно да се храни със Словото. 아멘. Амин. 그래서 성경은 우리에게 영의 양식으로 주신 거예요. За това ни е дадено Словото като хляба на живота. Амин. 할렐루야. Амин. Амин. 매일매일 Хляб за всеки ден. 적당한 양을 드세요. Хранете се с подходящото количество ежедневно. 근데 우리는 지금 이 영적 입맛이 세상 맛에 길들여져 있습니다. Нашите сетива, вкуса ни е притъпен от света. 그래 안 그래요? Нали? 미디어, 인터넷, 온갖 그런 맛에 인터넷. 길들여져 갖고 Ние сме свикнали на този вкус. 성경 말씀을 읽으면 맛을 못 느끼 맛을. И когато опитваме Божието Слово, не можем да усетим вкуса. 그래서 하나님 말씀의 그 순수한 맛을 Нека се 드리도록 върнем към 우리 истинския 입맛을 вкус. 길들여 훈련을 시켜야 돼요. Нека да обучим сетивата си, да привикнем отново на този вкус. 아멘. Амин. 세상적인 자극적인 맛을 다 버리고 Нека да отхвърлим този
горчив привкус, който идва от света. 내 영혼을 강건하게 하는 하나님의 말씀의 수수한 말씀의 양식을 먹어야 된다는 거예요. Но да се храним с чистия вкус, който идва от Божието Слово, което е хляб за всеки ден. 내 말씀을 묵상하며 하나님의 음성에 귀를 기울이십시오. Да размишляваме ежедневно върху Божието Слово и да се вслушваме в него. 그러면 세상에 그 어떤 것보다 말씀이 더 귀하고 가치 있고 달콤하다는 것을 И 기억합니다. тогава ще осъзнаем, че Божието Слово е по-желателно от всяко нещо в този свят, че то е по-вкусно от всичко. 영혼을 살리는 것은 오직 하나님 말씀밖에 없어요. Защото единственото, което спасява човешкия живот, това е Божието Слово. 아멘. 우리의 삶을 평안하게 행복하게 바른 길로 인도하는 것은 오직 하나님 말씀이에요. Единствено Божието Слово е това, което ни води в истинен, праведен и добър път в 그러므로 живота. 매일 하나님의 말씀을 가까이하여 영혼의 생수를 마시십시오. Четете ежедневно Библията, пийте от водата на живота. 그래서 말씀의 꿀맛을 통해서 인생을 복되게 만들어 가시기를 주의 이름으로 И ви благославям в името на Исус Божието Слово да бъде по-сладко за вас от мед и да благославя живота ви. 그러면 세 번째로 И на трето място. 두 계시에 대한 인간의 반응은 어떻게 해야 할까요? Каква трябва да бъде реакцията на хората към тези два вида откровения? 12절에 자기 허물을 너희에 깨달을 자 누구리요? 나는 숨은 허물에서 벗어나게 하소서. Кой съзнава своите прегрешения? Очисти ме от тайните прегрешения. 우리가 자연 계시와 말씀 계시를 통해서 하나님을 만났다면 Ако ние сме се срещнали с Бог чрез естественото откровение, чрез Неговото Слово, 우리의 반응은 하나님 앞에 겸손히 회개하고 또 헌신하고 계시해야 합니다. каква трябва да бъде тогава нашата реакция? Ние да се покаем и да се посветим на Бог. 13절 보니까 다윗은 어떻게 했습니까? Да видим какво прави Давид. 자신의 그 숨은 모든 죄를 다 고백하고 Той изповядва своите тайни престъпления. 또 고의적인 작업죄를 그가 다 고백했다고 했습니다. И изповядва и всички грехове, които е извършил съзнателно. 그리고 하나님께서 자신을 정결하게 해주시기를 간절히 기도했다는 И се 거예요. моли Бог да го очисти. 할렐루야. Алелуя. 그러니까 말씀 앞에 서면 우리가 다 겸손하게 회개하게 되고 Когато ние стоим скромно, смирено пред Словото, ние ще се покаем. 더 나아가 하나님께 헌신하는 단계로 성장하게 되는 거예요. И ще стигнем до това ниво да служим, да се посветим на Бога. 14절에 나의 반석이시여 나의 구원자신 여호와여 내 입의 말과 마음의 묵상이 주님 앞에 연락되기를 원하나이다. Нека думите на устата ми и размишленията на сърцето ми бъдат угодни пред Теб, Господи, канара моя и мой скъп. 자, 이 구절을 다시 다 같이 한번 읽겠습니다. 14 стих, нека да го 그래, прочетем. четире. Думите на устата ми и размишленията на сърцето ми, нека бъдат угодни пред Тебе, Господи, канара моя и избавителю мой. Амин. 이 고백은 단순한 기도가 아니에요. Тази изповед не е просто една молитва. 인생의 삶 전체를 내면으로 드리는 고백입니다. Това е изповед, че целият живот ще бъде богопоклонение пред Господа. 자연 계시 말씀의 계시를 통해서 하나님을 알고 하나님을 만난 사람은 Човек, който е срещнал Господа чрез Неговото естествено и специално откровение. 이제 그의 삶은 예배가 됩니다. Целият му живот тогава занапред трябва да бъде едно богопоклонение. 그래서 하나님을 반석 곧 흔들리지 않는 든든한 피난처로 고백을 했어요. Давид изповядва: Господи, Ти си моята канара, мой избавител. 그리고 하나님은 구원자이시며 Ти си моя спасител. 죄와 구속에서 자신을 건져주실 뿐으로 그렇게 고백을 했다는 И 거예요. ме избави от греха. 그리고 그 고백 위에서 자신의 삶 전체를 하나님께 드리기로 결심했다는 거예요. И той решава целия си живот да постави върху тази изповед. Амин. 내 입술에서 내 입에서 나는 모든 말과 Думите, които излизат от устата ми. 내 마음속에서 품고 있는 모든 생각이 И размишленията на сърцето ми. 하나님
앞에서 진실되고 순결하게 들어지기를 소원합니다. Нека да бъдат чисти и угодни пред Тебе, Господи. 이것이 예배의 안성. Това е завършването на богопоклонението. 아멘. Амин. 우리의 삶 전체가 целият ни живот 하나님께 들어지는 산제사. трябва да бъде една жива жертва. Амин. 산제사로 삶을 산제사로 드렸고 Давид отдава живота си като жива жертва на Господа. 우리 또한 아멘. 우리의 삶 전체를 하나님께 산제사로 드리려고 힘써야 한다. Нека и ние да се стараем целият ни живот да бъде жива жертва пред Господа. 어느 Амин. 한 성도가 기도하다 말고 목사님께 이렇게 묻습니다. Един вярващ, който така на 2 на 3 се помолил, отишъл при Бог пастора и му казал: 저는 죄를 지은 기억이 없어요. Пасторе, аз не помня някакви грехове да съм извършил. 목사님 웃으면서 말합니다. Пастора се усмихнал и му казал: 그게 바로 죄입니다. точно това, което казваш сега е грях. 기억하지 못할 만큼 마음이 무디어져 있어. Това означава, че сърцето ти е толкова закоравяло, че ти дори не си дал сметка, че си съгрешил. 우리도 마찬가지 그럴 때가 Но 있잖아요. това важи и за нас, и на нас не се случва, нали? 죄에 대한 인식이 전혀 없을 때가 있다는 거예요. Има моменти, когато изобщо не усещаме, че сме съгрешили. 그래서 Затова 말씀과 기도를 통해서 내 내면을 비춰보는 훈련을 해야 돼. ние трябва да се тренираме в това да осветляваме сърцата и душите си чрез Божието Слово. 아멘. 끊임없이 Непрестанно. 말씀을 통해서 내 내면을 아멘. 비춰보면 내가 죄인 것을 깨닫게 되는 거예요. Когато ние сме водени от навигацията на Божието Слово, ще осъзнаваме колко сме грешни. 그래서 하나님은 우리가 다 정직하게 하나님 앞에 서기를 Бог 원하십니다. иска ние честно да застанем пред Него. 아멘. 아멘. 숨은 죄를 고백하고 네, 고인 소개하잖아요. 죄를 멀리 하도록 노력해야 합니다. Тайните си грехове и да избягваме явните грехове. 그렇게 정직한 자에게 그건 하나님은 죄는- 은혜와 복을 허락해 주십니다. Бог му дава благодат и благословения. Амин. 결론입니다. И 하나님은- какъв е изводът? 자연 계시와 말씀 계시를 통해서 하나님의 뜻을 보여 Бог показва своята воля чрез естествено и специално откровение. 자연을 통해서 하나님의 음성의 귀를 기울이십시오. Нека да се вслушаме в Божия глас чрез Неговото естествено откровение. 매일 바쁜 일상이지만 잠시 멈추고 Заети сме, обаче в забързаното ежедневие нека да спрем за малко. 하늘과 땅과 바다와 그 모든 자연을 바라보십시오. Да погледнем към природата, към небето, земята, морето 하나님의 창조물들을 묵상해 보십시오. и да размислим за Божието творение. 그리고 놀랍게도 하나님의 че тогава 영광과 사랑을 느끼게 됩니다. ние ще усетим Божията слава и Божието величие. 하나님이 인류를 사랑하시고 Колко много Бог ни обича. Амин. 그 하나님의 작품 속에서 우리가 살아가고 И ние живеем в Неговия шедьовър. 우연한 자연이 우연히 생겨난 것이 아니라 Природата не е възникнала случайно. 하나님의 작품으로 인식할 때 그때부터 참된 감격과 감사와 기쁨이 Ние ще бъдем наистина докоснати, ще изпитваме благодарност и радост, когато виждаме колко е съвършено това, което Бог е създал. 또한 매일 말씀을 묵상하여 когато 영혼의 размишляваме- 양식으로 삼으세요. Ежедневно върху Словото, просто нека да се храним всеки ден с него. 한 구절이라도 이 말씀을 읽으려고 노력하십시오. Ако може, прочитайте поне по един стих на ден, размишлявайки върху него през целия ден. 아멘. 아멘. 하나님께서 말씀을 통해서 나에게 말씀하시고 Бог говори чрез своето Слово. Амин. 꾸준히 말씀을 읽다 보면 이 그 그것이 말씀이 비블ията? 내 삶을 인도한다는 것을 경험하게 돼요. Ние ще преживеем, че това Слово то води живота ни. 그리고 말씀을 꾸준히 묵상하다 보면 И когато ние продължаваме да размишляваме 내 за Словото, 삶의 방향을 바르게 내가 설정해서 바르게 갈 수 있어요. тогава можем да имаме прави пътеки. 아멘. 그리고 말씀 하나님 말씀은 삶의 기준을 세워주는 것입니다. Божието Слово то е стандарт, мерило за живота ни. 세상의 가치관이 아닌 하나님의 계명과 교훈을 기준으로
판단하고 선택할 수 있게 돼요. Тогава няма стандарта ти за живота да бъде този свят, а мерилото ще бъдат Божиите закони и повеления. 중요한 결정을 앞두고 지혜가 필요할 때 Преди да вземете важно решение, когато имате нужда от мъдрост, 하나님 말씀을 읽고 묵상을 하세요. четете Божието Слово и размишлявайте върху 그 него. 말씀을 통해서 놀랍게도 하나님이 주시는 지혜를 얻게 될 И 것입니다. невероятното е, че Бог чрез своето Слово ще ви даде мъдрост. 그리고 말씀은 Също така, 정직하고 순결하기 때문에 тъй като Божието Слово е чисто и праведно. 놀랍게서 우리의 영안을 밝게 만들어준다는 거예요. Невероятното е, че то ще просветли очите ни. 또한 말씀은 수문제를 돌아보고 정직하게 회개하도록 만들어주는 것입니다. Божието Слово то ще ни осветли и тайните грехове ще ни води към покаяние. 자신의 내면을 바라보면서 Когато гледаме към себе си, 무뎌진 마음을 깨우고 회개하게 되는 것이죠. ние закоравялото ни сърце ще се разчупи, ние ще се покаем. 무의식적이든 고의적이든 지었던 모든 죄들을 하나님께 고백하게 되는 것입니다. Ние ще изповядваме пред Бог греховете, които сме извършили съзнателно или 그 несъзнателно. 솔직한 고백에 성령이 함께 하시고 Бог е с нас. Той ни променя, когато ние честно изповядваме. 아멘. 그러니까 하나님의 말씀은 우리의 삶 전체를 하나님께 드리는 예배자의 삶을 살도록 이끌어 주십니다. Божието Слово ни води към това целият ни живот да бъде Богопоклонение. 예배는 단지 주일에 와서 드리는 것으로 끝나는 것이 아니에요. Богопоклонение не е просто в неделя да дойдеш да се черкуваш в църквата. 매일의 삶 속에서 하나님께 드리는 헌신. В живота посвещение, което ти отдаваш на Господ. 아멘. 그러니까 무엇을 하든지 그곳에서 내가 하나님께 지금 헌신하고 있다. 그런 예배의 자세로 드리라고 해. Всяко нещо, което правиш в ежедневието ти, нека да бъде със съзнанието. Аз се покланям на 직장에서 Господ. 일할 때도 하나님께 예배하는 생각으로 가지고 하십시오. Отивайте на работа с мисълта, отивам да се покланям на Господа. 아멘. 집에서 빨래를 할 때도 찬양하면서 하세요. Когато чистите из къщи, правете го докато хвалите Господа. 방바닥을 닦을 때도 찬양하면서 하세요. Хвалете Господа докато търкате пода. 그러면 그거 하나하나가 다 예배가 되는 거예요. Тогава всяка една дейност ще бъде Богопоклонение. 하나님은 그 헌신을 받으신다는 거예요. Бог приема именно това посвещение. 아멘. 아멘. Амин. 이 5가지를 Нека да ги помним тези 5 неща. 단지 실천하는 것을 마치지 말고 Не просто да ги прилагаме. 사실은 이것은 하나님과의 관계를 말하는 거예요. 하나님과의 Тези неща оказват взаимоотношенията ни с Господ. 하나님과의 관계가 깊어지면 깊어질수록 Колкото повече се задълбочават взаимоотношенията ни с Бог, 우리의 삶 하나하나가 예배가 되는 거예요. толкова повече живота ни ще бъде Богопоклонение. 이것을 하나님께서 우리에게 간절히 원하십니다. И това иска Господ от нас. 기도하겠어요. Нека се помолим. 하나님 감사합니다. Благодарим Ти, Господи. 오늘 우리에게 생명의 말씀을 허락해 주심을 감사합니다. Благодарим Ти за Словото на живота, което Ти ни даде днес. 자연 계시와 말씀의 계시를 우리에게 Благодарим Ти 주시고 за естественото откровение и за откровението на Твоето Слово. 하나님을 알고 들어가 하나님을 Това, че ние 믿고 можем да Те опознаем, че можем да повярваме в Теб. 우리에게 구원의 길을 열어 주심을 Благодарим Ти, 감사합니다. Господи, че Ти ни даде път за спасение. 이제 우리가 하나님의 영광을 위해서 헌신하겠습니다. Занапред ние ще Ти се посветим, Господи, за Твоя слава. 하나님 계시를 통해서 우리를 바른 길로 인도하여 주시고 Води ни в прави пътеки чрез Твоето откровение, Господи. 영혼을 밝게 만들어 주시고 Просветли очите ни 우리의 삶이 예배가 되게 하여 주시고 и направи живота ни поклонение пред Теб. 아멘. 예수님 이름으로 감사하며 Благодаря Ти, моля се в името на Исус. 아멘.